Какво става, хора? Аз съм Цвети и в днешното видео, както виждате, получи се и ще играем на Skywars. Да, от качалка съм пълна. Извинете за което. Игра на немски сървъри. Да, това са немски сървъри. Тъй като си го изтегли в Австрия. И очевидно трябва да са немски сървъри. Айде. Така. И да. Ще играем в немски сървъри. Сега трябва да чакаме. Извинете. Често известия. От това го няма в българските сървъри. Аз пък от YouTube, от Facebook известия. Да, това определено го. Този сървър го няма в българските. Не знам къде са другите, но не ми показа тях. Аз така се казвам, защото ми пишат името. Ма защо съм кликнала, бе? Ау, какви хубави неща. Виждам още от началото. Добре, да не са чак кой знае колко хубави, но бива. Тук има един чест. Така. Извинете, че не говоря много, просто не знам какво да говоря, тъй като съм се съсредоточила в играта и да. Така, нека да тръгваме към средата. Дано няма никой. Надявам се да няма наистина никой. Защото не искам да се биеме. Снимах видеота. Тук видеото може да спре по някое време. С това погледнете следващото видео, което съм качила. Там ще е следващата част. И ако тогава спре вече, да знаете, че е спряло това и че съм спряла видеото. Наистина. Отпред, че имам още няколко блока. Майко мила, точно. Ари бързо. Тук внимателно да ни падне. Там има един, там има един, там има един. Къде се влиза, бе? Чест. Оле, майко. Той не стига. Къде се влиза за самолета? Мамайко. Тук лекичко. Така. Не бе, но съм просто така може да взема толкова малко. Защо не ги взех всичките? Можеш ли да се чупя в Skywars? Не знам. Не, вижте колко малко ми остана. Така, ще хода така, за да не падна, разбира се. Там виждам, че се строи. Така, ние сме синьо май.
Затова винаги ето тук вървете така на Shift. За да не паднете. Ти сериозно? Не може да се чупи. Окей, то може, добре. Така. Взимаме това. Взимаме това, оставяме това. Не бе. Що го затварям? Извинете. Какво правя? Не ми е ясно. Къде си слагаме храницата? Няма ли блокчето тук? Няма. И мисля, че аз съм първата. Защо това се чупи толкова бавно? Ме напредах вече. Защо пуска блокчета, като го чупа така? Много странно. Така. Да, видеото няма да спре, тъй като изтрих другите видеа, които съм снимала. Да. Има две блокчета. Но тях, нали, вече съм ги качила и не ми трябват на телефона. И да. Надявам се поредицата City да ви харесва. И ако наистина ви харесва, моля да пишете в коментарите или на това, или на другото видео, където вие решите. И да знам дали да продължавам. И също така дали искате да снимам на Skywars или на други игри. И да. Също така. Да, искам просто да ви кажа, че много се радвам за тези 13 абоната, които имам вече. Много ви благодаря. Спечелихме! За втори път печеля. И да. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, найдете там зъб нагоре и се абонирайте. Чао! Да, както видяхте, спрям Майнкрафта и чао!